И здравейте хора, аз съм Късван без гейминг. Днес ще снимаме на това Skyblock. И ако се чудите, аз съм с друг скин. Това е защото... не ми омръзна Кристофър. Добре. Абе, няма да ви разказвам, защото ми омръзна само за тия информации. Вие ще разберете сигурно. Кристофър не ми е омръзнал, но просто искам да правя поредица с друг скин. Защото този скин беше на куче, обаче са го променили на някакъв господин. И виждате, смешното му е, че краката му приличат на кутия за пуканки. Чакай, тя го забеляза. Това е Супер Бъни, моята приятелка. Здравейте! И да, ето я скина на едно момиче с качулка и секси бутуши. И преди малко правих същия клип, обаче аз съм разбрал, че микрофонът ми бил около 5 метра отдалече от мене и затова го изтрих и... Малко, дървото поразна пред очите ми. Видяхте ли? Той няма как... и то е голямо. Паднало с късмет. Явно се е пак. Не, чакай да направим брадва. Аз ще го събера, а ти събирай кабелстън. Окей, без това да разширим малко острова. И както знаете, играем в Too Legit. Те сте играли старите знака, обаче те вече не играят май там. Той преди беше по-хубав, но те са го променили. Кабелстона, къде е застанал? И както виждате, вие не виждате, защото аз знам, че на клиповете... Фък! И това порасна. Как винаги дърветата порастват само когато ги погледна. Така, гледам някакъв саплинг и той расте постоянно. Аз самият сигурно съм такъв. Кажете го, Bone Meal, как се наричате? Дето дървета растат по-бързо. Добре, как изчезна? Трябваше да видиш как изчезна кабелстоуна. Той даже не се изгори. Вау! Просто изчезна. Бах ти късмета. Чакай! Някакъв приятел е в този сервер. Той е Стивън. Не бе, само не той е. Един мой враг влезна в сервера. Него се бяхме скарали. Той е голям тъпак и той е. Той е деца нарича Стивън 1, 2, 3. А той какво ти е направил? Той ме предизвика. И после беше паднал от къщата си и беше грифана от мене. Той се е виновен, да не ме беше предизвикал, кажа, не можеш да ме убиеш, аз съм по-добър. И после почна само да се фука и реших накрая да му отмъстя. Защото аз просто го паци простачия, само се фукат. Ето, даже, той си има нов приятел. И без това не ми пука. Ето, не съм никакъв приятел на този приятел. Аз даже още го имам в скайп. Защото искам още да се канам с него. Искам да видя какво ще направи. Той се телепортва! Сега ще ги измамя. Не, внимавай, да не ни досажда. Няма. Аз ще го накарам да падне. Тя само се остава... Ще оставите ми се в честа. И аз ще приема телепорт. Не, той се телепортва при мене. Не, ако паднеш, аз ще приема телепорт. Какво? Я съм маха, бе.
Какво стана? Той дойде тук и не падна. Не дай да чупиш нищо, че може да го вземе. Не трябваше да му приемеш. Сега ще ни досажда. Няма. Той даже не ми са бит. Чакай, не ми ли беше бит? Казах му, че тя снимам да не ни пресня. Още един сап! Още два саплинга! Аз в мен имам 4. Иди сме. Ти са... Но тук няма си как направя да... дървото. Няма как да атакувам, защото той ще взима дървото, ако го атакувам. Страх ме е да не го вземе. Ето написах му. Съжалявам за това, обаче той ще... Надявам се махне. Сега дал се да не ми досажда. Мисля, че на скайблока нямаше такова. Махна ли се? Не. Искам да се махне. Той те пита нещо, не му отговаряш, ще открадне, аз знам. Само ще... Не, нека да видя какво иска. Какво означава това? Написах му да. Но какво означава? Какво е това? Искаш ли кока ли? Ще му напиша добре. Не, надявам се, че клипа е малко стана дълъг, защото аз имам крат и това беше от нас. Няма харесало, яре, чао!